здравейте, на 24 април започва предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. В днешния един час две основни теми. Първата от тях ще бъде свързана с отминалите протести за сега на хората с увреждания, по-скоро на майките на деца с увреждания. Една тема, която се коментира и се дискутира по време на обявени протести и затихва след това до следващият път. По този повод ние сме решили, че няма да направим тази традиционна за медиите практика. Всяко чудо за 3 дни. А ще продължим да говорим по тази тема с Людмила Борисова днес в студиото на предаването, която е, може би, човека, който през житейския си път е участвал в най-много протести, в най-много срещи, в най-много декларации се е подписал за промяна на закона за личния асистент, както и за правата на хората с увреждания, така че радваме се, че тя прие тази покана. Малко са хората, които се осмеляват, за съжаление в 21 век, все по-често казваме тази дума, се осмеляват да говорят открито по тези теми. Във втората част на предаването ще ни гостуват организатори на дните, панорамата на Планинското кино. Тя ще се представи в Стара Загора на 24, 25 и 26 април в регионалната библиотека Захари Княжески в Стара Загора. 3 дни изпълнени с екстремно планинско кино. Така че останете и с събеседниците ни след рекламите. Сега добър ден на Людмила Борисова. Здравей! Говорим си на ти, да. Защото се познаваме от повече от 13-14 години и то ни свърза точно тази тема – отстояване правата на хората с увреждания. Да. Тогава, 2005-2006 година, на мен лично, когато започнах да се занимавам с тази тема, на мен лично ми се струваше мисията много по-възможна, отколкото сега, 2018 година. Тогава някак си имаше повече чуваемост или повече институции бяха ангажирани, или повече динамика и живот и надежда имаше в самите хора с увреждания, които очакваха някаква промяна. Толкова години по-късно видяхме как майки на деца с увреждания не бяха допуснани в сградата, която се нарича Народно събрание. Оттам ще започна, защото това е най-силният ми образ пред очите, който може би няма да се излечи скоро. Да, един от аргументите беше, че те са с такива блузки, на които пише „Системата ни убива", и това беше един от основните аргументи, с който излезе, за съжаление, беше и един от нашите старозагорски депутати. Какво да кажа за това? Просто какво трябваше да направят? Да съблекат сигурно фланелките, за да влязат в Народното събрание. Какво точно имаше в фланелките според теб, което да обиди народните представители? Защото, нали, там, доколкото знам, по правилник там на Народното събрание, един вид като реклама? Като реклама правят, да. Обаче аз не виждам каква реклама. Да, после се извини господин Емил Христов, обаче, да, както се казва в един вид, с лошото чувство остана. Да, да. Капка Панайотова видях, че беше в групата, която е излъчена. Да, да. Значи аз този път, нали, по някакви причини не можах да отида, нали, на този протест. То е шести пореден протест на майките на деца с увреждания. Като преди това бях поканен от няколко човека да отида на този протест, който е на национално представените организации. Нека да уточним и това, извинявай, да, да уточним, че се случиха два поредни протеста. С което аз не съм много съгласна, защото така наречените национални организации можеха да подкрепят изцяло протеста на майките на деца с увреждания и да се образува един така наистина мащабен протест, който наистина, нали, да се изложат исканията. Значи на първия протест дойдоха много хора, чисто синдикално се получи, да. Той се състоя на 11 април, мисля, че се състоя. Много хора имаше, дори беше поканен Рудолфо Катани, и той е, нали, такъв представител, член на борда на Европейския форум на хората с увреждания. Той
дори изрази мнение, нали, че Конвенцията на ООН за правата на хората с увреждания е приета 2012-та, а пък все още, нали, хората не си отстояват правата така, както трябва, и не биват даже уважавани, нали, от държавата. Интересното е, че национално представените организации дори искаха да се върнат нещата преди тази така наречена реформа на ТЕЛК. Което означава, че трябва да се запази статуквото, каквото е сега, примиренческо, вместо да се уважат исканията на майките на децата с увреждания, които искат съвсем друга реформа, искат да има отделна оценка за всяко дете и пораснали вече деца, защото то може да навърши 18 години, обаче, нали, фактически не може да се грижи само или сама за себе си. Видяхте колко предавания имаше на такива майки. Майки, които разказват, майки, че които разказват, те са обречени, да, за цял живот да бъдат абсолютно един придатък, колкото и гродно да звучи, към своите деца. А те никога не са работили, те никога няма да могат да си позволят при така създадената нормативна уредба да работят. А тези деца на 18 години се третират като вече възрастни хора. Да, макар че умствено някои от тях са на нивото на 2-3 годишни деца. Тоест те по никакъв начин не могат нито децата да се така обгрижват самостоятелно, нито майките да ги изоставят по този, по така създадената система, която твърдят, че не знам ги убива. Защо просто тези представители, та, които уж не защитават правата, да, те имат достъп, нали, до всички институции, могат спокойно, нали, да предяват такива права. Не знам защо те искат да се запази това статукво. И кое искат да си остане както преди? 200 лева пенсия и 50 лева един път годишно да се отпускат помощи. Това ли искат да остане? Вие имате ли някакви контакти с тях? Имам предвид вие като неформалните представители на хората с увреждания. Ами, доста пъти сме се опитвали, нали, някакъв консенсус да се постигне това и онова. Но въпрос е, че аз, както казах, много съм така разочарована от някои така изказвания, нали, на председатели на съюзи. Няма да ги споменавам. Въпрос е, че предявяват, че, нали, искат да се промени нещо, но не казват как. Майките казват как искат да се променят нещата, но никой не ги чува. Защо и защо не могат да разберат тези, че трябва наистина индивидуална оценка за всеки един човек. Толкова ли е трудно да се направи, не знам какви практики. Ходят насам натам, нали, за обмяна на опит. Какво взимат от този опит на другите страни, не знам. И в същото време казват, че там няма никакъв ТЕЛК. Там по съвсем друг начин се оценяват потребностите на хората, се прави оценка, индивидуална оценка на всеки един човек. Майките точно за това претендират. Този закон за личната помощ, който все още никой не, нали, не иска да го предложи, да го предложи за гласуване, той, нали, както казах, той би дал някаква гаранция, че тези услуги ще бъдат постоянни. Не както сега. За да започнем пак да говорим за този закон, обаче искам да довършим само, да, тази тема. Да. Какво е твоето обяснение, защо има толкова явно и за обществото разделение между национално представителните организации и останалите, които искат промяна? Значи едните, защото и другите искат, когато сте разделени, да, нещата няма да се случат. Няма да се случат. Едните и другите, нали, казват, че искат да им се защитат правата. Така ли, но защо по-отделно? И всичко друго. Ами, как да кажа, значи едните организации получават всяка година някакви субсидии. Може би се притесняват, че тия пари ще бъдат прекъснати по някакъв начин. Малко, но сигурно да е. Малко, това ли е? Но сигурно, да. Ми, тъжна картина е това. Това примирение. Тъжна картина, и аз, както казах, трябваше, нали,
просто в един и същи ден майки на деца с увреждания, нали, те да ги подкрепят. Някак си останахме като зрители по-скоро, защото не сме били там, но по медиите, което видях, останах с впечатлението, че национално представителните организации така демонстративно се разграничават от майките с увреждания и някакси не искат да ги свързват с тях. Което аз лично за себе си искам да си обясня каква е причината, защото уж трябва да сте от един отбор. Причината е, че повечето от хората с увреждания се притесняват да не загубят и това, което имат в момента като средства. Ако те са отпуснати по закон, как ще ги загубят? Ами, те от волята на някой чиновник ли зависят? Притеснява ги тази така наречена реформа, това, което чуват, това, което им се поднася, нали, като новини. Другото, което е, че нали знаете, че по едно време Института за модерна политика беше направил анализ на работата на Националния съвет и тези организации, го беше оприличил като брак по сметка. Значи, вие си получавате субсидиите, мълчите и нещата се продължават по-старому. Проговорите ли край за да, субсидиите? Докато майките, както виждате, са настойчиви все още, макар и вече 6-та година, 6-ти пореден протест, никой не ги чува. Аз, нали, съм присъствала на повечето протести. И много добре виждам, нали, наистина как се мъчат да отстояват тези права и как се мъчат да вкарат, нали, предложения за промени. Независимо от тежкия живот, който водят и от... Ами няма как те, просто... Изключително екстремната ситуация, в която са, да, с която са подложени всеки божи ден. Значи хем да се грижи за детето си, хем държавата... 24 часа, да. Хем държавата, нали, не те подкрепя по никакъв начин да го правиш. Защо 6 години подред, откакто, макар че това датира преди, но 6 години се правят тези протести и 6 години никой не ги чува. Защо 6 години няма резултат от тези протести, според теб? Какво трябва да се направи? Толкова ли е сложно? Няма просто политическа воля. Не за първи път, не за втори път ще го кажа. Трябва ли проблемите на хората с увреждания да бъдат обвързани политически също? Не. Не би следвало да бъдат. Даже видяхте този протест на майките, как се политизира, нали? Това беше също много грозно, да, послание към хората. Абсолютно. Видите ли, управляващите не ги пускат в парламента, но пък опозицията излезе отвън, за да ги чуе. Което стана едно така съвсем нележерно внушение за това, че се използва и политически. Да. А едва ли не, те са врагове на управляващите, така бяха така представени нещата. Да. Има ли такова внушение? Абсолютно има такова внушение и за съжаление и в обществото като цяло. При самите хора с увреждания, които като виждат това, още повече се затварят себе си. И се страхуват и предпочитат да не се набиват на очи, както се казва. Абсолютно. Какво искаха тази година майките? Нещо по-различно ли искаха от миналата година? Не, абсолютно, както и при другите протести. И не знам защо така излезе, че за първи път, видиш ли, тази майка... нали, майката на пасионария майката, ли? Да, Красимира Обретенова, тя е една възхитителна жена. Изключителна жена, да. Изключителна и явно вече е решила да напусне страната, значи... защото по-просто, нали, тази държава по никакъв начин... Това е нещо, начин, което мен много ме съкруши, трябва да кажа, защото аз по-борбен, по-силен с духа си човек, и толкова смело приел съдбата си и раздаваш толкова много любов на детето си, не съм виждала. Значи тя беше като един стълб, беше, тя продължава да бъде. Да. Значи ако тази жена, която беше пример за много други майки, ако тази жена се отчаяла и е решила да напусне страната си, нещата наистина никак не са добри. Не са добри, наистина. Тя напусна вече. Тя е в Холандия, доколкото да, знам. Да, напусна, защото наистина... Какво ще намери в Холандия различно от тук?
Ами тя ще каже, но при всички случаи там политиката за хора с увреждане е много по-различна. По-различна. Тоест, да. Тя заминава, за да спаси детето си, може би и себе тя си. Тя заминава, за да му даде шанс за по-добър живот. И тази история с плача на премиера, по повод репортаж с нея, после тя каза, че няма какво да плачете, господин Борисов. Ние с вас се познаваме отдавна и сме се срещали и знаете много добре моята история. Ами, това показва доколко се е докоснало до проблемите на хората с увреждания като цяло. Толкова ли трудно изпълними са техните искания? Не са трудно изпълними, но оправданията е все, че държавата ни няма средства. Колко средства са необходими доколко, за това, което искат? Значи тези средства, които се насочват към тези организации, към разни такива програми. Към национално-представителните. Да. Би следвало да се насочат, те майките точно това казват, че би следвало да се насочат по различен начин и да следват, нали, индивидуалността на детето или на лицето, нали, което... Ако аз имам нужда само от 4 часа, примерно, някаква помощ чужда, другия до мен, който е с по-тежко увреждане, ще има нужда от 8 часа, от 24 часа. Но сега всички са сложени под общ знаменател. Абсолютно. Независимо от това какви са нуждите му. Абсолютно. Това сложени. Трябва да влезе в закона за личната помощ. Нали така? Абсолютно. Тази промяна. Сега ущяха да приемат някакъв нов закон за услугите. Аз лично съм, нали, ще го кажа пак, лично аз участвах в тази работна група, когато изработвахме закона за лична помощ през 2009 година. И мога да кажа, че би следвало да се опита, нали, за финансирането на един такъв закон, нали, такива услуги. Има ли разлика дали ще е закон за социални услуги, там, където ще хвърлиш пак някакви средства, или този закон, който е вече готов, изработен и може да се приеме. Отново ли за този закон ставаше дума, когато настояваха майките? Да. За същия изработен 2009 година? Да, точно за него настояваха. От 2009 година този закон или, седи или искаха да се направи един такъв, нали, нов закон за личната помощ, но доколкото знам, нали, просто само искаха някакви промени, защото не се знае, нали, примерно, държавата какво финансиране би могла да даде. Но ако не опиташ, ако не опиташ, няма как да знаеш. Добре, ако бъдат приети по някакво чудо, ако бъде прият този закон, какво ще се промени за децата, примерно, и за хората с увреждания? Конкретно, ако може да кажем някакъв пример. Да речем, говорим за, примерно, за пасионария, да кажем. Какво ще се промени за нея, ако беше прият този закон? Ами, значи в този закон, примерно, се казва, че лицето еди кое си може да бъде, нали, има право, примерно, на толкова асистенти, колкото му трябват. Не за 2 часа. Тези услуги ще бъдат абсолютно, нали, предоставени. В смисъл предоставени, но няма да имат някакъв срок, който да изведнъж да спрат. Те ще бъдат гарантирани. А сега, като са от програма на програма, няма как да се случи това то нещо. Тоест няма устойчивост в това нещо. Да. Защото това дете живее постоянно. То не живее 2 часа или 3 или 4. Или 2 месеца, колко да. Трае проекта. Значи, да кажем, ще му бъде осигурено. И този закон, нали, ще предполага, че би следвало да се изпълнява. Сега друг е въпросът, че ще трябва, нали, някакъв силен контрол за предоставянето и изпълнението на тези услуги. И за избирането на хората, които ще бъдат лични асистенти също. Абсолютно. Защото е много важно, значи, които хора ще участват. Аз съм се срещала с много хора, които ползват асистенти. Те не са непременно безработни или някакви пенсионери, или някой много близък роднина. Те са хора, които упражняват и някакъв друг вид професии. В същото време
отиват и примерно 4 часа, като се ми свършил работното време, предоставят услуга на този човек, защото той е поискал точно този човек да извършва за него тази услуга. Ще могат ли майките да имат и свой професионален живот, ако това нещо бъде прието? Да, би следвало. И наистина така е по-справедливо, нали? Сега друг е въпрос. Това е едно на ръка. Друг е въпросът, че, нали, нашето мислене, типично балканско, нали, не предполага някаква по-широка отвореност за възприятие, нали, за такъв тип услуги. Какво се случва след като детето навърши 18 години? Детето с увреждане. Ние гледахме по репортажа какво се случва. Жената живее с 200 лева пенсия, с някаква помощ от държавата за това дете. Просто какво се случва? То става възрастен и телка го определя там с някаква минимална пенсия и до там се спират нещата. И то какво? Чака полага му са някакъв стол, някаква количка. Обаче казват, че парите съвсем не стигат, да. Те са символични. Стигат. Ма ти са и неадекватни. Значи, виждате какви помощни средства предоставя държавата. Те нито са съобразени според растежа на детето и според неговото увреждане. Някакви средства, които виждате, че много майки се принуждават от чужбина да внасят колички, проходилки. Със собствени средства, с кредити, всички други средства, приятели, необходими издарения за израстването, да, на едно дете. С увреждания. Да. И съответно, да, то расте, то няма как да остане на този етап. Има и друг момент с достъпната среда. Защото имаше една майка, която разказа как тя благодарение на приятели, познати и все пак имала някакви средства, е направила асансьор в кооперацията, в която живее, за да може това дете да излиза навън. Но не всеки има тази възможност. Особено кооперации, които са стари, нямат асансьори, нямат рампи, също така. Това е пак третия, изключително голям проблем, защото обричат децата на едно затворничество за цял живот вкъщи. Да, и той спада към жилищната политика. Значи там в Закона за устройство на територията е упоменато, че лицата с увреждания би следвало, нали, да имат възможността да живеят собственото си жилище. Но много такива лица са принудени да отидат на място, където им се струва по-достъпно. Нали. Има много такива случаи. В къщи не им е достъпно. Ти си бил здрав. В един момент по някаква причина имаш някакво увреждане и става затворник собственото си жилище. И аз не знам защо така институциите нямат разбиране за това нещо. Не знам. Какви са тези хора, които работят там? Не знам защо нямат разбиране. Другото нещо е, става един порочен кръг. Говоря примерно за достъпността и за жилищната политика. Предоставя жилище общинско на лице с увреждане. Нали, лицето Х предоставя на лицето Y. Е, това лице се радва, че има примерно общинско жилище, но какво става? Подписва примерно, че така и така, предоставено общинското жилище на това лице, а в същото време това жилище е недостъпно. И ти трябва доста дълго време със собствени средства ти да го направиш достъпно, да го ремонтираш. Предполага се, че нямаш такива, за да можеш да влезеш в границата на дохода. Много пъти сме говорили на тази тема, да. Много пъти сме писали. Значи, ако те качат на петия или на шестия етаж без асансьор или дори с асансьор, но с тръмни стълби, как стигаш до това жилище? Значи, в случая казвам примерно на първия етаж. Но знаем какво ни е строителството в България. Дори до първия етаж стълбищата са примерно 5, 6, 7. Нали? Асансьора трябва да е на кота 0. По принцип. Отвънка да се изгради някаква рампа, ако са примерно 2-3 стъпала. Ама ако са много стъпала, пак трябва да се изгражда някакъв тип асансьор, за да стига лицето с увреждане до това жилище.
Как да се зарадваш, че имаш такова жилище, като не можеш да влизаш предоставиш за тези път и средства? Не или ако можеш, това става с години, докато направиш този ремонт. И с какви и в същото средства, време също? Трябва да имаш нисък доход. Да, да, по то, доходния е критерий, особено в такива случаи, просто... Колко човека с увреждания живеят в общински жилища в Стара Загора? Имаш ли такава информация? Не, нямам такава информация, но познавам хора, които са минали по този път и доста тежък е пътя, за да заживееш в собствено общинско жилище. И то пригодено. Да. Най-вече. Всичко е въпрос на лично не успя да се пребориш с тази система. Значи аз, защото в... Аз дори се отказах, защото пак стана така, че трябва да се обвърза с подоходния критерий. Аз трябва да не получавам заплата, трябва ти... да не работя. Слава Богу, работиш, същото да. Време, в същото време ще имам право на общинско жилище, ако доходът ми е по-малък от минималната заплата. Което означава, че преди ти не, беше... не можеш да работиш, нали така? Или жилище, или работа, така да, излиза. Да, и другото, което е преди... В наредбата беше, че трябва доходът ти да е минимална заплата и половина. Сега стана само минимална заплата. Кога се случи това? Тази промяна? Отскоро е. Мисля, че преди или предходната година, или по-предходната, не мога да кажа в момента, но в момента минимална работна изискването заплата. Е за минимална работна заплата. Ими ти си човек с пари, Люси, излиза. Да, и аз много пъти съм обяснявала, че за да изляза на общ наем, примерно, тя заплатата ми, да речем, не е толкова висока. Сега да кажем, че Людмила Борисова работи в библиотека Родина. Да. Знаем къде стоят в стълбицата заплатите в сферата на културата и на библиотеките. Абсолютно. Ако не знаете, можем да ви кажем. Средната заплата там и е в около 600 лева. В случая на мене ми е по-изгодно да си живея там в момента, където съм в дома за да хора с увреждания, колкото и да нямам лично пространство, колкото и да не ми се иска, нали, да живея по този начин. Това е, което ми предоставя държавата като достъпно жилище. Малко са хората, нали, които биха се решили, нали, по този начин. След като свърши този шести протест... И успяват. Да. След като свърши този шести протест и след като медиите отразиха и направиха така емоционални интервюта с някои от майките с увреждания, да. Какво чакаме сега? Какво ж... Имаме ли някакви обещания поне? Обещанията са до един момент, после пак става също. Някой ангажира ли се на този протест с конкретен срок и конкретна промяна? Ти чу ли такова нещо от доколкото страна на властите? Знам, не съм чула да се ангажирал с някаква така конкретна промяна. Сега може би са обещани, че ще бъдат примерно отпуснати някакви средства, това, но някаква не, конкретна е промяна... Да. Това е работа на парче. С колко депутати си се срещала личност ти през тези години заради този закон, проектов закон, да кажа? О, не мога да кажа. Даже последните години така... не мога да кажа, но много са били. Но са много? Да. Можем да кажем, че почти от много всяко акции. Ново народно събрание? Много, да. Много акции сме правили, нали. Но не знам, някак си явно те не ни възприемат... Грозно е да кажа думата експерт, но ние имаме така най-голямо разбиране в тази сфера за уврежданията. Не този така наречен експерт от социални грижи или от агенция за хора с увреждания. Значи в този закон за личната помощ тази така наречена агенция за хора с увреждания трябва да изземе повече такива функции, управленчески. А в момента какво се получава? Тя съществува,
предоставя на парче някакъв вид проект, който, примерно, един човек с увреждане да си го защити, било то за предприемач, било то за откриване на работно място на човек с увреждане. Свършва след 2 години проекта, човек с увреждане си заминава, защото повече няма финансиране. Какво става? Той се връща вкъщи, става без работа. И още по-тежко даже, защото... Още по-тежко, да. След една динамична работа, да останеш вкъщи е абсолютно... Аз просто имам късмет в тази насока, защото може да ми е ниско платена работата, но я харесвам работата си. Винаги съм искала да работя в такъв тип сфера. Въпросът е, че много малко хора с увреждания успяват, нали, някаква постоянна работа да си намерят. Добре, пак завършваме този разговор. Аз не помня разговор да сме завършили с оптимизъм на тази тема. Поредният разговор, който само казваме проблемите, без да имаме ответната реакция адекватна. Няма как да бъде с оптимизъм, докато не се промени разбирането за такъв тип проблем. Добре, ние от това, което зависи от нас, е да продължаваме да говорим и да казваме, че нещата никак не са променени. Все някой трябва да говори, нищо, че после търпе критики. И какво ще стане, като се е сказала? Човек, какво ще стане, като все пак има едно необходимо, трябва да има едно количество лично достоинство. Аз поне така си мисля в живота. Абсолютно. И това достоинство е безценна стока. И то да бъде пазено през целия си живот, защото голямата смисъл на нашия живот е именно в това човешко достоинство. А то съдържа в себе си смелост и гражданска позиция, дотолкова доколкото човек е възпитан и се е самоусъвършенствал точно в тази посока, да бъде гражданин и да бъде личност. Страха го оставяме на страна, да не повтаряме класически фрази, като тази за свободата и сигурността, който избира едно от двете, остава и без двете. Абсолютно. Ако трябва да перефразирам. Така че ние продължаваме с тази тема и в колкото ни е дал Господ ефир, защото ефира е отговорно нещо и трябва да го използваме по предназначение. Благодаря ли на Людмила Борисова за този разговор. Рекламите сега, след което ще преминем на вълна панорама на планинарското кино. Много интересни заглавия тази година и организаторите, които ще ни разкажат за тях.